И още един политически сюжет, който се разви през на именно реформите в службите. Продължаваме промяната и Демократична България заявиха на брифинг днес в Народното събрание, че са внесли в деловодството законите за реформи в службите. Кирил Петков заяви, че се надява ГЕРБ да преосмисли решението си и все пак да даде подкрепа за реформите. Всички коментари обобщаваме в следващото видео. ГЕРБ СДС няма да подкрепят промените в закона за службите, докато не бъдат съобразени техните искания и отлагат дебата след местните избори. Когато имаме такива служби, които не ме слушат мене, не слушат Кирил Петков, не слушат дори Радев, в момента всички, това е най-доброто антикорупционно действие. Така че това е тема на диалог, ние го водиме, но се разминаваме относно целите и задачите. Така че моят съвет към тях е, докато не се договори всичко, да не ни провокират с внасяне на закони. Като ги внесат, ние няма да ги подкрепим, когато друга партия иска да ги подкрепи. Въпреки позицията на Борисов, Продължаваме промяната и Демократична България внесоха предложенията си в деловодството на Народното събрание. Министерският съвет е този, който трябва директно да управлява системата за сигурност, като поставя задачите в зависимост от оперативната установка и да взиска периодично обратен доклад. Лидерът на ДПС призова управляващата не коалиция за повече разум в действията. А БСП биха подкрепили промените в закона само след като видят подробно какво е разписано в него, коментира лидерът Корнелия Нинова и намекна за договорки между ГЕРБ и президента. А от Демократична България се обявиха против лидерите на партии да се занимават със службите. През годините някой е решил, че президента трябва да има балансираща роля. Ама вижте с неговата балансираща роля, какво се получи по време на служебното правителство. И той еднолично назначи всички шефове на служби. И сега искате тези, които са назначени и облечени от доверието на президента, да бъдат верни на правителството. Ми виждаме, че не е така. А от Продължаваме промяната се надяват ГЕРБ да припознаят Шенген като основен приоритет. Преди ваканцията на парламента заради предизборната кампания, депутатите заседават този четвъртък и петък. Дали ще продължи да се покачва напрежението, предстои да видим. София Цветкова с водещите политически новини. Благодарим ти.